Еми, да гриш това село Изборско. Тук най-мета играи. Танк парчето удра. Това е Томас Кошмара. Това е Ради Кошмара. Станчо удра и не успя да направи гол. Так! Ради удра и Томас не можа. И Станчо сега ще направи супер гол! Гол! Станчо направи гол! Ей! Здравейте! Това е Ради Калари. Тук ще го изкарчи Станчо. Иска гол. И гол не можа да направи гол.